Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Харизанова. Говорят бившият заместник финансов министър Любомир Дацов. Двамата кандидати за гуверньор на БНБ отговарят ли на критериите за поста? И още председателят на БЧК академик Христо Григоров. Какво помощ изпращаме на Украйна? Новият закон за здравето крие ли рискове? Коментар от бившият здравен министър професор Радослав Гайдарски. И на финала, има ли шпионска диаспора в ДАНС? Питаме експертът Славчо Велков. Казвам добър вечер и добре дошли на бившият заместник министър на финансите Любомир Дацов. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Благодаря и добър вечер. Започваме с избора на нов шеф на БНБ. Господин Дацов, как ви изглеждат кандидатурите на двамата кандидати? От Продължаваме промяната Има такъв народ. Господин Гюров и господин Каримански. В четвъртък имаше изслушване. Всъщност вие... Имам предвид журналистите, всичките почвате точно с този въпрос, макар че той е леко неудобен. Защо? Най-малко, защото трябва да характеризираш едни хора, които по един или друг начин или познаваш, или имаш служебни взаимоотношения. Не би ли прави, че не може да накарате банкер търговски, който да говори? Видно е, че... Да, прави ни впечатление, че банкерите не искат да говорят. Дори ако щете асоциацията на банките и хората, които един вид представлява, в крайна краща те се въздържат от коментари. Това е напълно естествено, според мен. Може би... Но и една лампичка. Не мисля, че е лампичка. Това е нормалното. Особено за един такъв избор, който първо е... политически и едва след това професионален. Дискусията и, да кажем, мнението на гилдията е важно, но то не се изразява през медиите, то се изразява по съответните канали. Друг е въпроса дали мнението на гилдията в случая е консултирано, а пък и дали, ако е консултирано това мнение, то е взето предвид. Както и на един доста по-широк... Имате ли информация дали е консултирано това мнение с гилдията? Нямам. Не зная дали това се е случило, но предвид, че една от кандидатурите беше определена в последния момент в един доста спешен порядък. Господин Гиров? Да, именно. Едва ли са правени сериозни консултации, чисто професионално ли? Дори и да са правени, те са правени, според мен, на ниското ниво. Видяхте, и ГЕРБ има такъв народ. Партията, от която пък излиза другият кандидат, господин Каримански, успориха, ако щете, дипломът и докторската степен на господин Гюров. Сега ще кажа, това е политически въпрос. Не е политически въпрос, но според мен е второстепенен. Всъщност, големия въпрос е какви трябва да са кандидатурите за БНБ. На какви критерии трябва да отговарят? На какви критерии... трябва ли... Значи, вижте, и управителя на Централната банка, пък и разни други позиции, са позиции, които в личен план човек трябва да се довери на тези хора. Тоест, когато се издига някакъв човек, не е точно най-важното абсолютно професионалното знание, но то е важно, естествено, защото трябва да знаеш какво правиш и да имаш... Трябва да имаш някакъв трак рекорд, както се казва, като управленец. Първо, важно ли е да си управлявал банкова институция, за да седнеш на стола на гуверньор на БНБ? Дотолкова е, доколкото важно, доколкото бихте назначили танкист за главнокомандващ на ВВС. Разбирам ви. Ако смятате, че един танкист, макар той е военен, сигурно може да е завършил и военно-щабна академия, но дали става за управляващ на ВВС? То е еднозначен отговор. Тоест, в същото нещо е и да си управлявал малко магазинче и да управляваш вариги от супермаркети. Има неща... Няма как да стане. Не знам защо много хора решават, че това не важи, когато управляваш Министерство на финансите или трябва да кандидатстваш за друг държавен пост. Но този пост е изключително важен. Това не важи,
Има много такива случаи в практиката и те са били съответно добри управленци, но когато това са политици от високо ниво. Тоест, политическата кариера, когато ти системно се занимаваш, отговаря за нещо и израстваш в политическата кариера, политически лица могат да бъдат назначени на такива позиции, защото в края на краищата ти трябва да взимаш политически решения. На всичките тези държавни позиции се взимат политически решения, определя се политика, а също така в голяма степен управителя на Централната банка конкретно, пък и не конкретно, играе ролята на дипломат. Защото ние сме част от една общност, в тази общност има различни интереси, смесването между централното банкерство и политиката и управлението на държавата, макар и централните банки да са независими, е много близко. Тоест, ролята на централния банкер е много особена и много важна. Тя не е непременно професионална, не е задължително непременно да разбираш в детайли управлението на резервите или някои другите неща, или чисто технически как се структурират системите. Тя трябва да управлява резервите и трябва да платежните системи, всъщност Централната банка отговаря за тях и въвеждането им. Но ти трябва да разбираш управление на хора, политиката, да разбираш на къде отиват нещата в икономиката и да си научен да осъзнаваш кое е важно и кое е по-маловажно. Много от тези неща се разбират, нали, някои хора се раждат с това нещо, но 99% се учат. Тоест, много е важно дървото и кариерата, която имаш и какво си постигнал в края на краищата преди това нещо в живота. Факт е, че централното банкерство си е отделно, специфично умение, но това не означава, че един политик не може да вземе този пост. Да, защото имаше точно такъв упрек и то от едни от коалицията от БСП. Защо кандидатурите са политически? Защо коалицията излиза с две кандидатури? Това е този въпрос, не бих искал да... Да, защото и не мога да го вече отиваме в политическата сфера, но тук говорим за гуверньор на БНБ. Факт е, че за първи път ще имаме толкова директно ярко отцветени политически лица. Да, в този контекст ви питам. В край на краищата една госпожа Лагард, която е на Европейската централна банка гуверньор, тя беше министър на финансите, но тя мина първо министър на финансите, след това отиде в голяма международна институция, след това вече се върна. Тоест, има опит и в политиката, и в това. Има една дистанция във времето, но в края на краищата тя идва от политиката. Хубаво е и хората в България, които се издигат за такива постове, да бъдат поне по-малко спорни, както се казва. И в този ред на мисли ви задавам по този начин въпрос. Имаше ли по-добри кандидатури? Защо опряхме до тези две кандидатури? С всичките съмнения около тях. Това е вече лично мое мнение. Факт е, че аз имам своите собствени предпочитания. Смятам, че не е въпроса дали има по-добри кандидатури, а смятам, че не трябваше да бъдат изключвани други хора от дискусията политическата. Например, ми се струва, че Левон Харпуцинян, независимо, че той вече излезе от играта, той е един човек от, как да кажа, в момента, ако погледнете, няма такива търговски банкери като него, защото той беше един преход между политиката и банкерството с огромния натрупан опит, който общо взето нищо, че цял живот е бил търговски банкер или поне 20, последните 20 години, той правеше и политика и нещо повече. Беше връзката с правителствата, с Министерство на финансите, с самата Централна банка, от гледна точка на търговските банки. Общо взето, това е човек, който няма опита на централния банкер, но има от досега и има профила на дипломат. Той каза, ние го питахме. Ние си говорим сега по принцип дали има. Да, и той каже, дори не му е бил задаван такъв въпрос и дори също съмнение за опита мен, на двамата кандидати. Сегашният гуверньор господин Радев. Да, Митко Радев. Казвам му така, защото ние с него се познаваме от 30 години. Тъй като той ме е приемал на работа и ми е бил непосредствен началник в Министерство на финансите първите 10 години от кариерата ми. Така че ние много отдавна се познаваме това. Чудесен професионалист и дипломат, много умерен човек, умееш да балансира и да взима решения. Освен това, мисля, че имаше доста
добри години в Централната банка. Така, много хора мислят, обаче, защото бил предложен, видите ли, от ГЕРБ и затова сега не го виждаме сред кандидатите. Стига, ние говорим за нещо. Никой не може да каже, че този човек е политически оцветен. Той е балансиран, той има своите пристрастия, но те са икономически и професионални, а не политически. Тоест, аз не бих се съгласил само защото някой някъде е... играта е за професионална позиция, а не за политическа позиция, макар че се избира от политически сили. В момента изглежда като парцелиране, господин Дацов. Сега, кой да вземе БНБ, кой да вземе Комисията за финансов надзор? Двама, които според мен са най-ярки професионални позиции, също не участват. Калин Христов, сегашният подуправител, и другия, по-предишният подуправител, Цветан Манчев. Двамата чувам ги точно от средите, за които вие заговорихте. Двамата едновременно това са абсолютно истински централни банкери, разбиращи и преподаващи в край на краищата централно банкерство и монетарна политика. Те биха били чест, за която и да е Централна банка в Европа да управляват. Така че има една редичка, и сегашните кандидати, между другото, не бива да бъдат пренебрегвани. Те имат своите силни позиции, но ние говорим по принцип, има ли в България да, и други хора, които могат да бъдат издигнати. И вие казвате, да, има, изброихте ги. И това са най-ярките имена. Сигурно могат да бъдат намерени още хора, които са били част от публичните финанси, които са били част от банкерските среди, които имат профила да могат да балансират и да водят Централната банка напред. Между другото, много е възло какво се случва в Централната банка в следващите месеци, дотолкова доколкото е важно дали някой ще ускори процедурите за присъединяване към еврозоната. То това е основният въпрос. Или ще ги забави. Това е един от основните въпроси. И е много важно човека, който застане начело на Централната банка, истински да вярва и да разбира какво трябва да прави. 24-та година. Защото много хора си мислят, че разбират от тези неща. Дори нищо да не разбират, те пак си мислят. А хората, които разбират, стоят доста по-скромно отстрани и очакват да им дойде. Възможно ли е да ни се случи еврозоната 24-та година или се отдалечаваме? Защото наистина много е важно кой ще седне на този стол. Сега има и един такъв прочит, че може би процедурата ще бъде върната от начало. Да, има теоретична възможност. Има. Между другото, аз смятам, че господин Гюров не го познавам толкова добре. Любо Каримански по един или друг начин, вече година, година и половина имали сме някакъв досег. Смятам, че Любо Каримански е добър кандидат. Би ли могъл да се справи с тези задачи, за които говорите вие? Грешен въпрос е и в Народното събрание. Нито един човек на такава позиция без екип не може да се справи. Той не е Бог. На него му трябва да има познанията за връзките, за хората. Въпросът, който не се дискутира за подуправителите на Централната банка, изобщо не е маловажен. А защо не се дискутира? Много хора го повдигат като тема. Питайте хората, които отговарят за това нещо в политиката. Питаме сега, те първа ще ли да мислят? Питали сме. И това не е сериозно, защото няма как един управител да идва на такава позиция, без да е поставил условията си за екипа, с който ще работи. Естествено, това е въпрос на преговори, на консултации и така нататък. Може би са го поставили, не сме чували нито от господин Каримански, нито от господин Гиров. Трябваше и е време някой да постави този въпрос и това да бъде изговорено. Всъщност, управител е политическото лице, което насочва нещата. Тогава, когато имаш добри заместници, добър политически екип, съветниците ти, те дават увереността дали ще се справиш, дали ще бъде достатъчно добра посоката, защото в края на краищата ние сме доста малко хора, които работят в тази сфера. Знаеме си и недостатъците и силните страни едновременно. Може да преценим комбинацията от фактори и от характери, дали би ускорила процеса и дали би работила. В края на краищата всичките декларираха, че ще работят за еврозоната, но и двете страни бяха страна, които приеха този бюджет.
тази година, този бюджет общо взето не е пътя към еврозоната. Но това е друг път, сте го казвали. Ако се влезат в тези параметри, защото общо взето май никой не вярва, че ще бъдат такива параметрите на бюджета, каквито бяха приети. Особено той беше гласуван ден преди началото на войната. Да. Войната какво отражение даде? Може би те първо ще го даде на финала на разговора. Да, ще го даде. Те първо ще разберем отражението на войната. Санкциите. Само по себе си още тогава нещата и първо посоката не беше приемлива. През розови очила беше и всичко сме. Нещата, които се залагаха, нямаше как да бъдат изпълнени. Даже ако погледнете. Финални думи. Инфлацията, ако погледнете колкото и видите приходи още за февруари месец, защото те бяха оповестени. А пък данните, само общите данни бяха сложени за март, т.е. март имаме вече отражението на войната. И ще видите, че в бюджета вече има процеси, които тъкат и почват да алармират като такива. А някой такива. Вижда ли ги тези процеси? Защо ме питате мен? Защото не виждаме стъпките, господин Дацов. Аз не съм човек, който може да взима изпълнителни решения. Т.е. мога да казвам, че някои неща се случват, но ако това трябва да го казваш на министъра на финансите или на хората, които управляват. Виждате ли тези стъпки от министъра на финансите за тези армиращите? Сега в публичното пространство, както виждате, тези въпроси се избягват да бъдат дискутирани. Всъщност какво се става, дали ще има завои в политиката. Ние системно вече почваме да правим дефицити от порядъка на 200-300 милиона, без да е влезало за изпълнение, например, капиталовата програма. Тоест, текущите разходи спрямо приходите вече генерират дефицит. Он е баланс е нарушен. А между другото, икономическия растеж ще продължава да го има в доста части на света. И това е големия проблем, че тази война всъщност много глупово извади цяла Европа, не само България от играта. Която аз мога да предрека още от сега, че и в Съединените щати, и в Азия, икономическия растеж ще бъде на доста високо ниво. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Любомир Дацов пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.